Ехо, здравейте! Днес ще ви покажа една рецепта, която преди години ме скара с мама. И не заради бъркотията, която оставих след себе си. Сега ще разберете причината. В гимназията реших, че ще правя щолен, а мама веднага отхвърли идеята ми, защото съм щяла да направя пълна бъркотия в кухнята и накрая сама да си ям произведението. След няколко дни самата тя пристигна вкъщи с всички съставки за щолен, открила супер рецепта от приятелка и сега ще я тества. Това, разбира се, много ме ядоса. Аз исках да впечатля всички на Коледа, да не ми крадат идеята. И сега, докато изчаквам тестото да втаса, ще преподредя малко и ще си изчистя мивката. Най-накрая мога да ви споделя за новият Ехо Експерт, който има толкова гъста ароматна пяна, че буквално гръща мазното и го маха без усилие. А мощната формула оставя мивката да блести, сякаш изобщо не съм готвила. И в такива моменти най-много усещам колко приличам на мама. Всички се караме най-много с тези, които най-много приличат на нас. А ние обожаваме да готвим, но да не личи, че сме се вихрили в кухнята. И в разгара на нашия спор се включи тате, който предложи да бъде съдия на нашето мини състезание и като човек, който обича храната, да опита от двата щолена и да каже коя от нас се е справила най-добре. Можете ли да познаете на кой се спря? Тези от вас, които успяха да останат до края на тази семейна драма, имам изненада. Заедно с Ехо подаряваме в TikTok съд за готвене Виталис VMF. Правилата за играта може да откриете отдолу в информацията. И двете победихме и спечелихме време с семейството. Тази история се разказва на всеки празник и се смеем заедно.